Ще ми позволите да се обърна към вас по-старобългарскому, понеже сме в тази атмосфера на работа, и да ви кажа, сънародници мои, ето ме този път между вас, не като един обикновен посетител на нашата родина. Този път додох действително на работа. И тази стъпка направих благодарение на случайното ми запознанство с директора на Балкан Тон около преди една година. След 27 годишна дейност успях накрая да свърша и да свържа един контакт плодотворен. Естествено, за в полза на нашата родина. Всичко се представи много лесно между нас двамата. Дадоха ми се пълни, неограничени възможности да правя, да записвам това, което желая. Не само от господин Йосифов, ма от целият негов став. В моето дългогодишно действане като артист дължа специално да подчертая, че всичко, което съм правил, се е правило в името на България. Това е била моята основна мисъл, основно желание, основна мечта. По мое желание, години отдавна, His Master's Voice ми даде пълно действие за производство на това, което желая. Оставих спокойно и скромно, мога да кажа, един паметник в нашето съкровище славянско от музикални записи, които до сега не са били правени нито от руснаци, нито от какъвто и да е бил друг славянски народ. Тоест, пълното съчинение на Мусорски, песните му, това на неговите сътрудници от голямата им група, като Римски Корсаков, Цезар Кюй, Балакирев, Бородин, други, като Рахманинов, като Глинк, като Чайковски, и народни песни, които общо взето надвишават числото на 350 песни. В този момент, при това мое идване, със съдействието на Балкан Тон и на неговия председател, успявам за мое щастие да прибавям към тази основа на съкровище част неимоверно богата от нашето национално певческо изкуство. Затова започнахме с църковни песни, които отразяват най-добре миналото на нашето музикално изкуство. Това дело, което ние започнахме с господин Йосифов, ако не бъде прекъснато от независещи от нас причини, сигурен съм, ще даде големи резултати и за бъдеще. Това е нашето предложение. Това е нашето желание. Обаче искам да ви кажа, че човек предполага и Бог разполага. Дано в този
случай той ни помогне. Нашата пластинка, която се завърши вчера, искахме да украсим с един старобългарски възглас. За благопожелание на нашият народ, което казва, т.е. което пее, което аз пея. Благоденствено е и мирно е житие, здравие же и спасение, и во всем благое поспешение подашт Господи благочестивому и православному българскому народу и сохрани его на многое лето. Жертва вечерняя. Музика Чесноков. Да възлезе молитвата ми като тъмян пред Твоето лице, въздигането на ръцете ми като вечерна жертва. Господи, към Тебе викам, чуй ме, чуй гласа на молбата ми, когато викам към Тебе. Go, go, go!
Тебе поем. Музика Зиновиев. Тебе възпяваме. Тебе благославяме. На Тебе благодарим, Господи, и Ти се молим, Боже наш.
Блажен муж. Музика Кочетов. Блажен е оня човек, който не отива в събранието на нечестивци. Алилуя! Защото Господ знае пътя на праведните, а пътят на нечестивците ще погине. Алилуя! Служете на Господа със страх и радвайте се пред Него в трепет. Алилуя! Стани, Господи! Спаси ме, Боже мой! Алилуя! Слава на Отца и Сина и Светия Дух, сега и всякога, и във всички векове. Амин. Блажен муж, иже не иде на совет нечестивый. Господь, путь праведных и путь нечестивых погибнет. Я то весь Господь, путь праведных. Хвалите име Господне. Музика Добри Христов. Хвалете името Господне. Хвалете раби Господа. Алилуя. Благословен Господ от Сион,
който живее в Йерусалим. Алилуя! Славете Господа, защото Той е благ, защото е вечна милостта Му. Алилуя! Славете Бога Небесни, защото е вечна милостта Му. Алилуя! Хвалите имя Господне, хвалите имя Господне, хвалите раби. Благословен Господь от Сиона. Благословен Господь от Исповедайтеся, Господи, ви. Исповедайтеся, Господи, ви. Яко благ, яко век. Исповедайтеся Богу Небесному. Исповедайтеся Богу Небесному.
Разбойника благоразумного. Музика Петър Динев. Благоразумният разбойник в един миг си удостоил с рая, Господи. Просвети и мене с кръста и ме спаси. Велико славословие. Музика Струмски. Слава във висините Богу и на земята мир, между човеците благоволение. Хвалим те, благославяме те, покланяме ти се, славословим те, благодарим ти заради великата Твоя слава. Господи, Царю Небесни, Боже Отче Вседържителю, Господи, Сине Единородни, Исусе Христе и Свети и Душе, Господи Боже, Агнец Божий, Сине на Отца, Който вземаш върху си греха на света, помилуй ни, защото само Ти си свят, само Ти си Господ Исус Христос, за слава на Бога Отца. Амин. Thank you.
Святому Духу і нині присно і во веки веков. Амінь. Святий Блажен муж. Музика Любимов. Блажен муж. Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя.
Мине отпущаеши. Музика Добри Христов. Сега отпускаш твой раб, владико, според думата си с миром, защото очите ми видяха твоето спасение, което си приготвил пред лицето на всички народи. Светлина за просвета на езичниците и слава на твоя народ Израил. Твоему, Богу
Многоя лета. Музика Бортнянски. Благоденственное мирное житие, здравие же и спасение, и во всем благое поспешение подашь, Господи, благочестивому и православному болгарскому народу и сохрани его на многое лето. Thank you.